изпълнени с оплаха физиономии. Май знаете какво вали от тук. О, госпожо, може да не правим днеска тест? Госпожо, вижте колко е студено навън. Ай сега ни разкажете, гаджето, какво прави. Няма да се жените скоро ви. Мартина, тук не е студиото на Искрено и Лично. Ако ти е студено, светнете лампата и ще се сгреете. Айде да, госпожо, моля ви се. Айде да, айде! Не искаме да правим тест. Да ви приличам на Господ, да ви се молите. Но май единственото нещо, което може да направите, е да се надявате Бог да влезе през вратата. Извинете, госпожо, може ли да влезна в час? Ако си пратеник на Бога, поведи своя народ към избавление от слабите оценки. Или в противен случай, седни и ми предай своята интерпретация за Европейския съюз, която си ми обещал от една седмица. Е, госпожо, забравих я. Ами в такъв случай, може да ми изпратиш на един SMS, като се прибереш. И все пак ви водя някой, който те компенсира есето ви. Добър ден! Мисля, че мога да ви бъда полезен. Приятно ми е. Аз съм Георги Чурбаджиев. Пряк свидетел на навлизането на България в Европейския съюз. Ами явно наистина дойде вашия спасител. С удоволствие ще изслушаме вашата история, господин... Чурбаджиев. Чурбаджиев, да. Ами всичко започна в едно най-нормално петъчно утро. Но нали не е прекалено голям? Ага, а ще ми подскажеш ли какво има в него? Изненада, ясно, разбирам. Ами тогава ще се чуем другата седмица. Хайде, чао, прати целувки на мама. Жорка, трябва да идеме до пощата. Сестра ми е изпратила коле. Ама нямаш грижи, друже! Ма чакай, само си дочета вестник. О, я гледай! Премиера на Република България, Петър Цанов и дъщерята на председателя на Евросъюза обявиха датата на своята сватба. Двамата били лудо влюбени и не могли да чакат повече. Затова решили церемонията да се състои на 24 октомври. Абе, коя дата сме днеска? 23-ти. О, в такъв случай няма да работим в чест на премиера. Не мислиш ли, че в този брак се крие нещо по-дълбоко? Може би е свързано с навлизането на България в Европейския съюз? Да, мечтай си! Както и да е, ще пусна малко класика, че ми омръзна от тия политици. След броени часове премиера ще бъде откаран в Берлин, където ще се състои церемония. Е, не им ли омръзна по цял ден едно и също да повтарят?
така, жени са, жени са. Я да видя какво правят съседите. Жоро, Жоро, чуваш ли ме? Добре ли си? Кой е Жоро? Стига се шегувал, кажи добре ли си, как си? Аз не съм Жоро, аз съм Петър Цанов, премиерът на Република България. Признавам те, голям е тъпчия си, стига се шегува. Кой си ти, че да говориш така на министър-председателя на Република България? Поклади се нищожество такова! Хайде стига вече, Жоро, бъди сериозен. Кой си ти, че да казваш какво да правя и какъв да бъда? Аз съм Панчо, приятелят ти от детство. Панчо, значи? Предполагам, че ти си моят съветник. Инак не би посмя да ми говориш толкова смело. Ами да, винаги съм те съветвал в живота, когато имаш нужда. Добре, съветнико, да не губим време. Доколкото си спомням, трябваше да вземем колет, пълен с скъпоценности за моята любима. А, има скъпоценности? Добре, както кажете, господин премиер. Подай ми вратовръзката! А, ти нямаш такава. Как може един премиер да няма вратовръзка? Да, прав сте. Ето, вземете моята. Изключително ми е любопитно какво има в този колет. Дори не знам дали ще издържа до вкъщи. Това са скъпоценности, драги ми Панчо. Скъпоценности за моята любима. Нямам търпение да отида в Берлин и да ги подаря на сватбата. Айде стига, Жоре, до кога ще продължава тоя цирк с премиера? И за какво за Бога ти е тая ножица? Защото върви ръка за ръка с това. Като премиер, аз съм изключително зает човек. Предполагам, не можеш да си го представиш. По цял ден трябва да откривам нови блага за моя народ. Ето, например, сега ще открия тук една нова чешма. Хвани, драги ми Панчо. Обявявам чешмата за открита. Дори ще направя първа копка. Ей, куко! Ако си решил да ми копаш картофите, си закъснял. Я да вземеш да се разкараш от тука, че да не взема и аз мутиката. Ей, неблагодарен народ! Никаква пенсия няма получиш! И данъците ти ще намаля! Ще видите вие! В този колет има скъпоценности на стойност десетки хиляди. Ти пък вярваш ли? Виж, че ето там врат. Врътнал, врътнал, но това няма как да си го измисля. Според мен трябва да стоим близко до него и в най-удобният момент да му вземем кашончето.